Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, ако все още има хора, които не са разбрали, раздаваме геймърски лаптоп. Единственото, което трябва да направите, е да отидете в линкът, който ще бъде най-горе в описанието и да следвате инструкциите. А сега да видим на какво ще попаднем днес. Симире! О, Краска! Кус ми наредил пак тия чаши, бе. Аз казах, че няма да ти дам да пиш повече. Как така? Ай, дай от този еликсир малко, ще чорна само. Абе, не може, няма да пиш, бе, вредно. Къпи само. От боговете за мен, ма. Моля ти са, дай ми, ма. Абе, ще дам, аз не съм луда да дам, бе. Дай да се смажа гласните струни, дай ми маничко, моля ти са, ма. Виж как се моли. Кът пина, нали знаеш, събужда звяра в мене. Малко казах. Ооо! Чакът пи на малко се събуди звяра в мене, нали знаеш? Абе нищо няма събуди, пак ще им заспиш тука на масата, бе. Ама я, ма? Ами я! Ай, не ти! Сега има, че заспа на масата. И сега като го цудна, това са разбука. Дай, дай. Няма! Не! Красимире! Кома? Запази си бутилката за себе си. Ама трябваше да сложиш ти кадъра как спи след това. Ще работа, ще печеля пари, ще си купува бурбанки, ракия, чак малко ракията. Малкият бизнесмен на къде отиде? Ракията, за да пиеме, за да ядем. Народа да е щастлив. Как се радва? Народа да е щастлив. Ще работа. И кивтенца, да има всичко топ. Все едно предизборно. О, сладурче. Това как изпръска! What the fuck? И един мъж отива в ресторан. Печелиш телевизор. На сервитьора. Искам едно пиле от Марокко. И то сервитьора с диви каса, как така от Марокко. Отива в кухнята и вика, бе, той иска пиле от Марокко. Да, пилето. Он я бърка в***. Просто интересно. Видиш, вика, това от Бургас. Искам пиле от Марокко. Къде е бръкнал? Сервитьора пак отива приготвача, вика, абе, той каза, че от Бургас не било от Марокко. И той вика, вземи това пиле, много па ще разбере паса това откъде. Да, пилето сервират го, бърка в***. А, това от Варна не става. И той вече почва да ядосва. Вика, искам много ги разбира. Пиле. Да, много пиле, трябва бърка. Викам, това е от Сандански и само един пианица по време се обажда. Приятел, моля ви бръкнеш и да ведем в***а, че не помним къде живеем. Печели! Хайде! Добре! Значи един мъж... Това беше добро! Пише си спечели телевизорче. Когато не успееш да минеш ГТП с бавареца и го превърнеш в скара. А бега, поне от полза за нещо. Най-голямото бебе в България. Варна, годината е... Наскоро, между другото, се роди едно бебенце, което тежеше 4 кг и нещо, така че явно не е минало този рекорд. Това колко ли ще тежи? А в родилното отделение проплаква най-голямото новородено бебе в държавата. Да? Бебето е кръстено Владислав и в момента никой не може да го измести от челната позиция с внушителното му тегло. Момчето е родено с дължина 53 см, а теглото му е 5 кг 110 грама. А вие колко сте тежали, когато сте се родили? Най-голям... God damn, аз съм бил 2 и нещо, 2 и 500, нещо такова. Уоу! Put these bad boys in four-wheel drive. Без моите крокчета. That's better. Уоу! Бих си взел такива. Работник в Макдоналдс. Ау! Каква злоба! Ма нали трябва да го оформи хубаво? А, да. Картофките задължително трябва да са така разпиляни. Хвърляй, хвърляй. Айде! Следващия! И ето машинката за храпе, много исках да си вземе машинка, машинка за храпе, ама в TikTok-а поне има. Това е тая машинка за храпе! Мъжът, ако те види... Може да си вземете вие хора нещо. Ще видиш ти! И ето машинката за... Какво прекрасно и послушно дете имаш като ангелче. Ама... Голямо ангелче. Добър ден! Акт 600 лева глава. Кво? Старши сержант Илиев. Добранка, представи се. Младши сержант Колев. Разбрахте за какво спира? Не. Превишавате скоростта с 30 км над допустимото. Това долу знака не го ли видяхте? Как го измерихте вие това? Конективите.
И ти имаш конективит, ама сега ще прогледнеш. Колега, кажи му глобата каква е. При превишаване в населено място 30 до 40 км в час 600 лева глоба. И вземане на книжката за един месец. Както и 6 точки от контролния ви талон. От синото ти място на него само тримам. Как ще стане? Ще имам да ви давам? Ти че ще имаш да даш, имаш. Не е само той. Дай да оправим работата. Чакаш 3 месеца, ти излезе наказател от постановление. После, като излезе, отиваш да плащаш. О, в топло ми стана. Ще стане още по-топло. Колега? Опашки, слушам. Изтекал му е прегледа. Атака! Как ще изтекал? Аз преди 2 години го правих. И преглед нямаш, така? Какво правим сега? Преди 2 години вика. Да взял да го почерпя нещо. Той сигурно и дара къде си е плащал. Тиде да ви дам 20-30 лева да са почерпите. Хора сме. О, не. Ние по закон имаме право да носим 10 лева в джубовици. 10 лева и то на стотинки. Ми, дайте да измислим нещо. Хора сме се пага. Ще измислим. Спокойно. Понеже си готен, айде бегай там до барчето да вземеш по едно кафе. Кафенце? Да, по едно кафенце. И коротка не. Поздраво. Две кафенца. Ай, старше, стига с тези кафета. Днеска пето кафе ще дигна кръвно. Абе, мълчи, бе. До края на смената имаме много още. Тия кафета са много мълзи кафе. Бягай, вземай по едно кафе. Не го слушай добра. Така ще видите. Едно късо кафе, моля. 500 лева. Добър ден. Ще може ли две кафета? Да, разбира се. Какви ли си? Къси дълги? За полицаите. А, за полицаите? Да, за полицаите. Добре, дюме. Знам ги аз тия работи. Добър ден! Те са го изрязали обаче. Така и не успях да намеря втората част, но да. По този начин полицаите си прикриват подкупите. Като реално не ги взимат те. Много добро, много добро. Така, какво имаме тук? Чадър? Защо? Изхвърли го. Това не ми харесва, на къде отива. Оле, майко, тази ще направи чадър от косата на жената. Оле, искам да видя крайният резултат. Изгледаше много добре преди да сложи дръжката. Накрая си стана истински чадър. Няма да ходя на аквапарк, защо? Аз съм ти казала, че няма да си наранявам деликатната ми кожа. Докато се спускам на тия пързалки. Принцеса. Кой ще е спускал, ако децата са заразни? А? Чадър на плажа и два шезлонга са 80 лева. Ми не се скъпи. Те и в практикер са толкова. Аха. Ясно. 100% печалба. И му казваш, няма как да стане. Късахме с мисъл. Може му търпя си пак. Браво, човек. Това като цяло трябваше. Може ли едно? Да. Едно картофче може да си вземеш. Само едно. Мерси, какво викаш? Отдавна. Отдавна трябваше да го направиш това. Да, така и. Изобщо съм горда си пак. Те пак са нещо голямо. Още едно. Не мисля, че малко прекаляваш вече, а? Едно картофче, какво толкова? Едно картофче. Много добре те видях как си взе две картофчета. Еми не, аз просто те знам. Просто можеш да ме питаш, това е. То върви. Жалявам. Няма да го дам. Повече да имам. Щеше, дали бе? Сега ако си го искам обратно, какво правя? Няма бе. Не, човек, не мога да ги ям повече. Не искам. Много съм малко, не мога. Човек, спокойно. Да, и взимай през това време другите, тя ще си купи нови. След като се прибира вкъщи от купон, 16-годишното момиче поднася на баща си шокираща новина. О! Сандра иска пари от своите родители, за да си купи хапче против забременяване. 43-годишният мъж е на ръба на нервите си. Бъй, Миля! Аз не съм го виждал толкова ядосан от много време. Той излезе извън кожата си. Побесня. Направо побесня! Ще удари мене или нея. Вече не мога да заспя. Постоянно в главата ми е това как Сандра прави секс и постоянно ми иска пари за хапчета антибебе. Направо вече не се издържа. Значи слушай внимателно. Ти си виновна за абсолютно всичко. Ти си виновна за че ходи на дискотеки. Ти си виновна, че ходи по купони някакви си там. Ти си виновна, че се слува с момчета и най-лошо прави сексове. Ти си виновна за всичко. Ти си възпитала така. Да, ти си възпитала. Аз съм го гледал в оригинала. Е така, защото тя ти подражава на тебе. Никое продържа. Твоето възпитание е такова. Айде, сипай на жена си. Тя подражава на тебе, нашата дъщеря подражава. Ай, сега е развод. Не стига, че дъщеря му прави сексове. И сега и жена му е била такава. Да.
пичат от крайните квартали. Бе, слушам се много внимателно. Мохамед Анко Колан, индийската първа лига. Влезен съм в една група за спортни залози, братле. 2-0 е резултат. Тоя матч уреден. Залагаш 70 лева, правиш 7 бона, брат. Разбираш ли? Изи мъни! Крала! Бе, видиш ли това, дето аз виждам? Кое, бе? Копелецките колички не са вързани. Това са минало 20 кунта, вероятно. О, не! Ще събира стотинките от количките! Мисли за богатяй, братле. Това е изрудска оферта, брат. Вътре ли си? Вътре ли си? Брат, това има изрудски потенциал. Вътре ли си? Брат, мега схема. Слушай ме. Има една кола, на която са свалили номерата. Та кола да не е крадена, бе, брат. Не, бе. Не е крадена. Насилствено присвоена. Та, отиваме, брат, до село Бобен. За това час се разкостваме тази кола. Продаваме на части и след това парата отиваме на море, брат! Има една нива. Е, са, отиваме до нея, брат. Морето! Брат, какво ти става, бе? Едно време играхме Майнкрафт, сана, къв се правиш, брат? Нещо другото. Офис компютъри, брат, на всеки 5 години ги сменят изрудски процесори. Мега схема, разбираш? Аре, млъкни, бе, млъкни, бе. Добре, бе, къде ти се правят пари, бегай, брат. Какво става? Махи се от тука. Човека работа ти предлага, ти не искаш. После нямало пари. Какво е това? Майка ти се прибра. Хайде, бързо, бързо да я посрещне. Топ шофьорката. Когато те мързи да ходиш, но трябва да разхождаш кучето. Мале, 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 какъв мързо само. Ще запали съединителя. Обаче няма да се да го разходи пеша. Къй магазина да одим да си купим лепо. Виж какво, ако обичаш не ми говори на диалект, защото се намираш в София, столицата на България, разбираш? Така ли бе? Тук не ти е сел долно на горнище да ми махаш хъто докато говориш. Всички селяни ще се научите да говорите на правилен български език и ще се научите да уважавате София. Що? Как що бе, в провинцията моли си купите етки обувки бе? Трябва имате да ли магазин на Селвин Клейн там бе? Нямате, са... След 200 години мога да имате, ако е живот и здраве, но за сега нямате нищо. Седане, брат. Ясно ли ви е? Това дека е го чувах нон-стоп от прабаба ми, между другото. Какво става тука? Тротинетка джия. Оле! Wireless! Тротинетка! Пичи има добър баланс, що ме кара. Ще отиш ли само да изгасиш лампата? Хубаво, че забравя. А пък сега е на нощна тариф. Между другото, аз в принцип не свършвам чак толкова бързо. Да, да, да. Е хубаво. Може ли една от твоите сега? 2 секунди. Че моите съм ги сметнал за кафето утре. Между другото, главото беше 48 кента. Че, ама аре, оставим само 20. Ти заради мучета. Да. Защо ли съм сам на тази скала, без подслон, телефон, вода и храна? Без телефон, защото очевидно. На приятели да се разчита не бива, или ще се озовеш сред природата дива, без душа жива. Казаха, че ще се върнат, отива ли за бира. От 6 часа съм тук, ще стане зима. Къде отидоха? В Охайо? Вече ми е ясно. Няма да се върнат обратно. Ще пропилея тук цялото си лято. Единствената ми компания е птиче лято. А скалата е покрита с нещо бяло. Това не е сняг, глупако. Това е птиче ако. Писна ми вече, ще плувам до брега. По-добре, отколкото върху лайна да седя. Но това видео не приемайте на шега. Внимавайте с приятелската среда, да не попаднете в беда. Защо ли съм сам? Трябваше да го завърши как скача във водата. Щеше да е епично. Оф, когато тя те е поканила на гости, се събуди преди теб, за да си свърши работата. Продължавай да спинкаш, братле. Това е просто един кошмар, който никога не се е случил. Ще хвърчат гащите. Е, педал! Пича, какво кара? Колело или? За кво излезеш така, бе? Какво ми стена? Е, виж какво, дръж се нормално. Дали ти хвърчат гащите? Пича, ще го бъдне, бе, дръж се нормално. Улибофрен дрът. Дрът. Яго, дедята! Снимахте, педалче! Ле-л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 е. Интересно ми е това в кой град се случва. Имаш 2 минути да живееш. Аз! О, това е много добро! Сега, ако дойде мечка, какво правим? Мажем с лайна. Е, лайна откъде? Ще има. Е, сега, ако дойде мечка, какво правим? Да, бързо ще излязат. Елена, откъде? Microsoft just changed gaming forever. One of our developers, Ryan, дали, simply shared his screen with Copilot while he was playing Minecraft.
Now what you're going to see here is two voices. The first will be Ryan, the second will be Copilot. And he's going to be having a natural conversation like he would with a friend while he plays. Let's watch this experience. Hey Copilot, how's it going? Hey, I'm doing great. And it looks like you're about to dive into some Minecraft. Ready to build, explore, and maybe dodge a few mobs? Yeah, I'm trying to figure out how to make a sword. My son plays this game all the time, and I have no idea what I'm doing. No worries. I'm here to help you impress your son. I see you've got a crafting table in front of you, which is a great start. To craft a sword, you'll need some materials. Can you open your inventory? Just press E on your keyboard. Yeah, do I have what I need? Let's see. You've got some sticks, perfect for the sword's handle, but it looks like you're missing the material for the blade. You can use wood, stone, iron, gold, or diamond. This is kind of terrifying. Down-o. Значи, този изкуствен интелект ще може да ни помага по време на игрите. Реално той ще знае всичко. И просто когато имаме нужда от помощ, ще може да се допитваме до него. Представяте ли си? И то това нещо няма да е само за игрите. Ще можем да го използваме за всяко едно нещо на компютъра. He's been really bloated today. О, здравей, дружиче! Bro, what the hell is he doing? Добре, бе, защо върви на такива работи? Какво се случва? Nah, that shit ain't right. He's violating the rules. Да направи доста странна кръстовка, ми се струва. Опа, чайте запем за крака. Как се халоса? Така, какво имаме тук? Когато излъжеш в CV-то си част 2. Здравей, Михайла, как се чувстваш днес? Благодаря ви, добре съм. Топ. Вие как сте? Страхотно се чувствам. Супер. От CV-то ти разбирам, че владееш перфектно италиански. Как? Пиша, че освен хинди, френски, още 27 езика, знаеш и италиански. Да. Моли само да го погледна и аз. Заповядай, няма някакъв проблем. Да го погледне, вика. Да, да. Това съм аз, Михайла. Същата. Италиански. Интересно. Да, говоря италиански. Супер, тогава ти дам един текст и искам да го преведеш от английски на италиански, докато го четеш. Добре. А да го чете? Искате, дайте ми го, в който ще го прегледам и ще ви го напиша на... Ще ви го напиша на мейла. Не, сега искаме пред нас, Михайла. Вода имате ли, че? Нещо ми стана лошо. Остата. Благодаря. Айде. Felicità, felicito, gelato despacito, le mañana de fontana, sprechen Sie Deutsch, arrivederci, buona notte, signorita. Ao. Gelato despacito, despacito, de bratito. Нещо смислено ще има ли? Arrivederci, buona notte. А сега какво стана? Тук остана тук. Май ще припадаме. Бях стигнала. Ами, ако искате до тук да не ви, нали, отекчавам, в общи линии това така е. Така набързо. И за какво се говори в текста? Е, как за какво се говори? Това дето ви прочетох. За деспасито. Само... До кога ще може да ми кажете дали съм ето, че и от други италиански компании ме искат? Ще се свържем с вас. Благодаря ви. Arrivederci, amore grande, signora, signor, signor. Бабай, до след никога. Та, те ще провериш дали подлеглото му чудовище, ако ще проверя моето момче. Хоп, няма нищо долу, няма да се плашиш. Точно. Мерси, тати, лека нощ. И сега в България. Ще провериш дали подлеглото има чудовища. Да. Добре, ще проверя. Има изрод. Нещо ме дръпне. Умирам. Какво ще има от долба, тапак? Та, тъй ще провериш дали... Разбира се. Колко си висока, беби? 1.60 м! Среща на сляпо. Руса! А, френска? Задължително! Бей, гилташ? Капка не пада навънк! До пето? Не мога да свърча, ако не е там! Тук има нещо гнило. Правиш ли? На 27 август! Ха-ха-ха-ха-ха-ха! Дай! Колко си висока? Аз ви казах! Има нещо нередно. Тати, я кажи, що дойдехме в мола? Щото тук има климатик да се разхладиме малко. Аха, с нас няма ли климатик? Няма. Нали? Да.
Няма. И okay. Живели в нас. И сега си ме накладно в пола на климатик. На лукса. Кажи с нощи къде спахме. Колата. Защото има климатик, нали? Да. А къде те водих сега да си играеш? Я кажи. Малки отзад се. Що? Защото има телефон ли? Да. И ти си игра на телефоните? Да. Нали? Да. И ти искаш всичко да на аванта. А, чакайте. Нещо. Не? Не, той само се подава. Когато съм единствено от родата с Мишка и ми звънят да ги закарам някъде. Точно след малко трябва да тръгвам към един определен магазин, защото да... Почти всяка ръка, с която се здрависвал, все някога е държала пенис. Успешен ден! Благодаря, че успя да развалиш настроението в този прекрасен и хубав ден. Excuse me! What do you listen to? Metal music. Really? Yeah. You don't look like that. Oh yeah, here. Че, какво е? Я слушам метал! Да. Почти уцели. Мики Маус след две седмици в България. Нормално ли е да не се къпи с месеци, като помириша потната ми мишница, се кефа много? Нормално ли е да не се къпя с месеци? Бате, това е много добро. Добре се е сетила да си направи такова с въпроси и да чете изручтини. Най-новата схема е купуваш скъпа кола и хващаш ефтина жена да я изплаща. Свободническа схема. Не. Най-новата схема е купуваш... А така... Страх е да няма пръска. Тя няма да оцели това, нали? Браво! Замина яденето. Кажи ми, че гаджето ти е геймър, без да ми го казваш. Закупчава се монитора на задната седалка с колана. Много да ясно. Да не случнеш докато кара. И да. Замича си и си сама в паркинга. Охо! Здравей! Здравей! Самичка ли си? Това прави си, Дурче? Аз някъде тука си загубих колата, не знам как да я открия. Искаш ли да ми помогнеш? Ти приятел имаш ли си? Да. Ама него майко няма, а? Ага. Няма го, нали? Ай, сега се... Няма го! What the fuck? Майко мила! Пича си влиза в ролите перфектно. Според мен имате нужда от алкохол и секс. А според мен вие сте прекрасен лекар. Според мен имате нужда от... Добре ги оцели от какво имат нужда. Батман след една седмица на Балканите. Абе... Те всичките герои като дойдат тука се развалят. Когато ни отговориш веднага... Ходи, се ходи. Чай да помисли първо момчето. Ами... Чакай бе, какво стана? Ай, сърдите вече. Край! Нищо! Ни ти говори! Ти ако искаш просто кажи... Нищо общо не искаш да имаш с мене. Тъй като стане... Това момиче явно не държи на такива работи. Ще вземе да повърне наистина. Я дай пак! А лаши ма ги геб! Тайла! Ма тя верно ще повърне накрая. Come get down there, you'll break your leg. I'll break yours. Oh, Tyler. Мале. Oh, this is my new favorite game in Wales. This is my new favorite game. Не знам дали познавам такъв човек, ама... Трябва да пробвам и да разбера. Ключека тишина. Пак ти добрия ключек. Дай, батко! Ти излага ли, мама, че не си бил в кръчмата? Не бе, тате бе, бях при чичо ти Колю. Той не е стъпвал. Откъде пари за кръчма? Майк ти похарчи всичко за парцалки. А пък мама ми каза, че мъжете много лъжат. Така ли каза майка ти? А защо мъжете много лъжат? Защо ли? Ами защото жените много питат. Е за това. Тате, ти излага ли, мама, че не си бил в кръчмата? Прото направи първата стъпка. Това е направил.
пръстче. Колко неловко. Гадем. Ох, че хубаво да се релаксираш на моренцето. Да, бе, пясъка ми влиза тук в сандалите, защото не си сложих чехлите. И всичко отгоре е гаден и има разни митички тук. Пясъче ли не е хубаво? Защото не съм с чехли, а с сандали. Напича му замина настроението. Ох, че хубаво да се... Опа, колко лошо гледа тази бабка. Ама да не изпусне нещо. Аз веднага щом приключвам с сладоледа. Пиеш вода, нали? О, да! Любимото ми нещо. Когато в еконт имаш преглед и тест. А, така. И всичките работници там започват един кючек. Тъж момче е интересен експеримент. По принцип трябва да се на свобода в дивата природа, но решаваме да ги гледаме в домашни условия. Нали? Отначало изглежда, че са хора, но след втората година късат синджира. И стават нещо друго. Отглеждаш. Никога не се разкарвай до туалетната, когато морето ти е на две крачки. Никога не се разкарвай. Излизайте от водата веднага. Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така и желаете още TikTok реакции, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао. И до утре.